Здравейте! Тъй като много от вас знаят, че нашата система за увеличаване на дохода е свързана с формулата, която ние сме създали. Здраве плюс време плюс пари. За нас това са трите най-важни неща. Много често аз говоря за бизнес в мрежите. Много от вас знаят това, защото общуваме с вас. Днес искам много накратко да споделя обаче как аз се грижа за своето здраве. Ето го първия продукт, който консумирам веднага след като се събудя от сън и се измия първо зъбите, разбира се. Значи това е Aloe Vera гел за пиене, чист гел от Aloe Vera Barbadensis Müller. Това е царицата на алоетата. Над 150 жизнено важни съставки, всички аминокиселини. Този продукт, най-просто казано, ми прочиства прекрасно организма, балансира ми метаболизма. Също така повлиява прекрасно кръвното налягане, ако е високо го балансира и ако е ниско обратното пак го повдига, така че да бъде нормално. Кръвната захар и много други компоненти, които са жизнено важни за нашата правилна функция. Говоря за правилната функция на организма. Това е втория ми любим продукт, ProBalance. Значи това са едни таблетки, които алкализират нашия организъм. Както знаете, във времето, което живеем, има много стрес. Това повлиява нашия организъм и прави киселин на средата му. Също така и храните, които най-често едем. Това е месо, кисело мляко, кашкавал и други такива. Вино, например, кафето. Много-много храни предразполагат нашия организъм да бъде киселинен, което не е полезно, не е окей, трябва баланса в организма ни да бъде окален. Затова аз пия по 4 такива таблетки след всяко хранене. Искам да я покажа другия ми любим продукт за имунната система. Това е колострум продукта, вие сте чували за него. Единственият продукт в Европа, който притежава Институт Фризениус, това е нашата коластра. Всички останали коластри, които се предлагат на пазара, нямат това качество. За този продукт набързо мога да кажа, че се извлича първите 12 часа от бозайника и под строгия надзор на Институт Фризениус, което включва от самия момент на суровината до независими проби много строг контрол от този институт, който съществува повече от 160 години. Също на нашото алоя го има, искам да ви го покажа. Това означава, че това е най-доброто алоя в Европа и моят любим Майндмастър, да, всичко това го пия всеки ден. Този продукт ми повлиява физическата и умствената работоспособност. В него има 5 микрохранителни вещества и 5 антиоксиданта, плюс 38% Aloe Vera гел. Пак много полезен продукт за моето здраве. И не на последно място, любимия ми еликсир на младостта и красотата, 5 в 1, най-новия продукт на компанията. Няма да разказвам в детайли какво съдържа всеки един от тези продукти. Представете си, че този продукт в него има всички необходими съставки, които нямат аналог, за да могат да се грижат, да запазим по-дълго нашата младост и красота. Всички останали продукти, които ви показах, ви разказах по какъв начин действат на нашия организъм. Така че от мен е един прекрасен ден. Аз се грижа за здравето си. Осъзнал съм колко е важно това, предполагам и вие сте осъзнали. Така че ако имате нужда от повече информация, свържете се с мен. Пожелавам чудесен ден!